Здравейте! Сега ще ви покажа още едно упражнение. Това е много любимо упражнение на малките деца. То е свързано с гласните и е песента на гласните. С нашите 5 пръстчета тук и тук, когато ги докосваме, това е за големите зрели хора да кажем, така се докосват планетите и енергиите, които са в нас. Тук е Венера, Юпитер, Сатурн, Слънце и Меркурий. И когато ние така ги докосваме, активираме техните енергии. Разбира се, това не обясняваме на децата. Това е за вас, тези умове, които искат да разберат повече смисъла на всяко едно упражнение. А с децата какво правиме? Ето е играта. Пеем песничка. Започваме с гласната А. А, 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 сега е О. О, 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 о. Сега е У. У, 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 и сега става интересно. А, о, у, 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 о, у, а, о, у, а, о, у, а, о, у, а, о, у, а. И Е. Е, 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 Тези, които искат малко повече информация за самото упражнение, дълбокия им смисъл, моля да пишат под коментара. Благодаря!